Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли отново на моя канал, където вълшебствата са реалност и заедно създаваме чудесата, за да живеем нашия прекрасен живот. Скъпи приятели, днес ще ви направя едно видео и то ще бъде свързано с това, кой иска да бъде с вас през 2025 година и вярвам, че информацията наистина ще бъде полезна. Преди това обаче ви напомням, че ако желаете лично да разгледам казус от вашия живот, може да се свържете с мен чрез контактите, които са в описанието към това видео. Заповядайте. Скъпи приятели, напомням ви, че може да посетите и сайта ми makeawishandsmilebg.com, където да се запознаете подробно с всички продукти, които съм създала в полза на хората. Освен това, може да си поръчате годишната таро прогноза за 2025 година. Разглеждаме 12 месеца стари оракулски карти. Освен това, имате избор между обща за финансова сфера или за любовна сфера. Всяка една струва 120 лева. Получавате подарък печат защита за 2025 година, който е на цена 20 лева. Вие го получавате абсолютно безплатно. Може да си вземете също така и вълшебен талисман за 2025 година на цена 20 лева или да си вземете вълшебна мандала за 2025 на цена 20 лева. Заповядайте, скъпи приятели, има с какво да ви помогна. Така че вярвам, че наистина информацията ще е полезна за вас. А на 1 януари може да се запишете за ритуал за изчистване на всякакъв вид негатив и съответно създаване на поле за приемане на благословие от Вселената. Струва 39 лева, така че ако желаете, заповядайте. А на 11 часов всеки месец провеждам групов ритуал. Темата всеки месец е различна. Може да спишете и вашите близки. Заповядайте, има с какво да ви помогна. Хайде сега да видим и тази ценна информация. Скъпи приятели, добре дошли на моя сайт makeawishandsmilebg.com, защото вашата мечта ви е довела при мен и аз мога да ви помогна да я реализирате. Възползвайте се от продуктите и услугите, които ви предлагам, а именно моите животопроменящи програми, които несъмнено ще ви помогнат да подобрите качеството си на живот. Можете да си вземете от моите пакети или от моите изцелителни програми, които ще ви освободят от всякакъв вид негатив. Освен това, може да се възползвате и от годишния абонамент, който е с 3 нива. Изберете своето ниво и започнете да променяте своята действителност. Може да си вземете и от моите вълшебни ритуали на най-различни теми или да си изберете такъв с квантово лечение. Защо не си вземете и от моите вълшебни мандали, вълшебни печати и вълшебни талисмани, които несъмнено ще ускорят процеса на получаване на онова, за което копнеете. Изберете своята услуга или продукт и се свържете лично с мен. Аз наистина мога да ви помогна да създадете вашата мечта на действителност. Вие със сигурност заслужавате да живеете живота на своите мечти, защото вие сте създател на собствената си действителност и творец на собствената си съдба. Вие имате уникалния шанс сега да създадем заедно чудесата и вълшебствата във вашия живот. А както знаете, те с мен се създават. Очаквам ви, скъпи приятели, наистина ще се радвам да работим заедно с вас. Скъпи приятели, вярвам, че сте изключително нетърпеливи да узнаете кой иска да бъде с вас през новата 2025 година. Хайде да изтегля трите варианта и вие да решите първи, втори или трети вариант ще изберете. Дишайте, издишайте и решете. Сега започваме с първата карта, първи вариант. За хората, които избраха първи вариант, хайде да видим кой е този човек. Човекът, който иска да бъде с вас през 2025 година е човек, който иска да ви каже, че се опитва да създаде по-добрата си версия, именно за да бъдете заедно. Хайде да видим допълнително какво иска да ви каже този човек. Този човек иска да ви каже, че е готов да работи за вашите отношения, скъпи приятели. Този човек иска да ви каже, че всъщност започва да се осъзнава, да се събужда вследствие на всичко това, което се е случило в неговия живот. Този човек иска да ви каже, че е готов да работи със себе си, защото иска да се изцелява, защото наистина има много вътрешни конфликти в него и този човек осъзнава, че това се случва много бавно, изцелението имам предвид, но този човек е готов да постави началото на нов период от своя живот и да забрави за всичко това, което се е случило в миналото. Готов е да работи и наистина да приключва със своите страхове, тревоги, недоразумения, които е имал. Готов е наистина да създава своята нова версия този човек, скъпи приятели. Какво по-хубаво от това? И едно допълнително послание.
за този човек, който иска да бъде с вас през 2025 година. Човекът иска да ви каже, че всъщност нищо не е случайно във вашия живот и че всяко едно нещо е важно. Датата, в която сте се срещнали или сте се запознали, също е много важна за него и най-вероятно ще получите и някакъв подарък от този човек. Това е за първи вариант, за хората, които избраха първи вариант, човекът, който иска да бъде с вас през 2025 година. Благодаря ви на първи вариант. Започваме с втори вариант, втората карта. Човекът иска да ви каже, че се надява, че един ден ще му простите. Хайде да видим тук какво се е случило при този човек, който иска да бъде с вас през 2025 година. Така, какъв е този човек? Това е човек, който иска да работите за вашите отношения, иска да създавате стабилни отношения, иска да се грижи за вас, иска да осигурява вашата финансова стабилност. Тук е по-скоро за жена, която гледа за мъж. Това е един стабилен партньор, който носи огромен късмет, благослови от Вселената, с който можете да изградите вашите стабилни отношения. Човекът иска ново начало в любовта, въпреки всичко, което се е случило в вашите отношения. Той иска да продължите напред, иска да започне едно ново начало, да се осъзнавате двамата, да изчистите тази токсичност и зависимост, която имате. Заповядайте при мен, мога да ви помогна по този начин да се изчисти тази токсичност, да се сложи край на всичко това, което ви е тровило до този момент, вашите отношения и да се започне създаването на съвсем нещо различно, скъпи приятели. Като най-напред първо трябва да освободите негатива в тези отношения. Тъй като именно негатива ви пречи да ги развивате, именно негатива ви пречи да създадете вашата нова действителност и да минете на по-високо енергийно ниво. И тук, като допълнително послание, което получавате от висшите сили, е, че тук наистина нищо не е случайно и за това си спомнете датата, в която сте се срещнали или запознали, или някаква специална дата, която имате в тези взаимоотношения. Спомнете си за това какво се е случило тогава и, разбира се, ще получите и подарък от вашия човек. Това беше и на първи вариант като допълнително послание, така че енергията наистина се преплита днес. Може да изгледате и първи вариант също, скъпи приятели. И сега да видим трети вариант, третата карта за хората, които избрахте днес трети вариант. Необходимо е наистина да запазите дистанция, смята човекът, наистина да се отдалечите един от друг, просто за да видите за какво става на въпрос тук през 2025 година. Като цяло всичко това е справедливо и съдбоносно, което се случва, но очаквайте наистина ново начало в тези взаимоотношения, защото това е желанието и на двамата, скъпи приятели. Това е едно огромно желание и за двамата. Имате желание да развивате тези отношения, имате желание да създадете вашата финансова стабилност, имате желание да изградите този стабилен съюз. Затова, скъпи приятели, ви се дава шанс. Дава ви се шанс да подобрите отношенията, да работите в посока изцеление и подобряване на всичко това, което се случва между вас. Дава се шанс през 2025 година да постигнете стабилност и да бъдете укрилени от много идеи. Много идеи, много възможности, които нахлуват във вашето поле и именно те изцеляват вашите взаимоотношения, за да преосмислите гледната си точка за любовта, скъпи приятели. И едно допълнително послание за трети вариант, хората, които избраха трети вариант. Това, което се падна е, че вие всъщност трябва да запалите пламъка вътре в своята душа, защото именно това ще ви даде отговори на много въпроси и това ще ви води напред към изцеление на тези отношения и създаване на вашата нова действителност, на вашата по-щастлива действителност в тези отношения. Благодаря ми на трите варианта за тази прекрасна информация, която получихме, скъпи приятели, днес тук при мен. Наистина беше полезна, ценна, вълшебна информация. Благодаря ви, че сме заедно. Благодаря ви за това, че се подкрепиме. Благодаря ви за обратната връзка. Правя каквото мога, за да помогна на хората да създадат своята перфектна действителност, да живеят своя мечтан живот. Така че вярвам, че и през новата 2025 година ще бъдем заедно и съответно ще вървим към създаване на своята нова действителност, към създаване на своята нова версия и, разбира се, ще се осъзнаваме, ще разбираме, ще познаваме все повече и повече себе си, скъпи приятели. Благодаря ви, пожелавам ви весели празници и един прекрасен, вълшебен ден от мен.
Пожелавам ви една успешна 2025 година, най-вече да постигнете своите цели, да имате щастлива, красива любов, истинска любов, да имате човека до себе си, да се обичате, да създадете наистина своята най-добра версия. От все сърце ви го пожелавам. А сега ви казвам до скоро и разбира се, че ще се видим в следващото ми видео. Чао, чао!